Драги зрители на телевизия в ред и да поговорим по една малко по-различна тема, която разбира се и касае България. Ще поговорим за това какво представлява доходен съюз и как би се отразил той на България. Но преди това с моят гост, на Добро утро Българи, ще обсъдим и политиката на Угария и политиката на Угария в рамките на Европейския съюз. Не веднъж сме я давали за пример у нас. Какъв пример и какъв опит може да почерпяме ние? Гостиото на Добро утро Българи при мен е студиото е Тамаш секереш представител на партия Йобик за Балканския полуостров, в частност България, Македония точно. и нашите съседки. Добро утро! Добро утро, съседки, много уважаем В България, предполагам, сте запознат. Доста често се дава унгарската политика за пример у нас. Е, Да, точно така. Как, как си го обяснявате това нещо? Как си обяснявате, че България винаги даваме за пример? Е, това е един несъсвен процес, защото ние сме братски народи и по происход, освен това и по съдба, и по оръжие. Две световни войни сме. Воювали рамо до рамо, значи имаме много хубави исторически традиции. Значи Абсолютно не е случайно и ние, унгарци, много се радваме. Какво представлява унгарският национализъм, унгарският консерватизъм? Как тази идеология пробива толкова силно в Унгария? Е, Същност, това се дължи на процеса с падането на социализмът. И там се нахилва е, либерализмът, има малко олигархизмът и след това се появяват е, десни консерваторски партии. И също така и унгарски национализъм, патриотизъм, е, сегащата форма. Е, но сегащата обстановка така се изглежда с едни процеси. Има, имаше една революция, между другото, на 50-та годишна, на революция 56. Тогава се управлявали социалистите, значи МСП, тамошната парт, братска партия на тукаш на БСП. Да. Значи и това подпомага процесите. И положението стигна до там, че сега сегашният министър-председател се Виктор Орбан и неговата управленска партия Фидес има две трети, два пъти. Значи mm -hmm. втория и третия мандат. Eh, сега yeah. се приближава между другото към края на uh, третия мандат. Така e, се изглежда положението, че те момента имат e, от цялото население 35%. Това е страхотно. Докато е. нашата партия, Юбик, има 25%, e, само 10% има разлика между нас, mm -hmm. e, докато другите партии, примерно МСП, то е e, под 10% mm -hmm. и другите партии са по малки, по практика са унищожени на унгарския e, избирателен военен терен. И, Следващите да избори ще се провеждат между Унгарската управленска партия и нашата партия. Mm -hmm. Какви са настроенията в момента в Унгария? Настроенията са такива, че е, първоначално 60% на хората са или, е, или конзервативни, значи конзерваторски е, десно-централни хора или са по-радикални, но Morda lahko rečemo, da kažem, 60% na ungarskoto obstojstvo in na izbirateljih, ki imajo pravo za glas, so po nekakšen način desni hore. Ne želijo liberalizm, ne želijo toziv niti na ekonomika, niti na političarsko misel, ki je zdaj vodešto v Evropski uniji. S izbiranjem na gospodin Trump, med drugim, imamo ena... изразена симпатия към САЩ също. Но това се смята за изключение на евроатлантически свят. Това знаем всички. Да. А, между другото, Унгария винаги е успявала да бъде а, много чудесен балансьор в рамките на Европейския съюз. А, пример, политиката и на партия Фидес, колко казахте, трети мандат в момента. Е, трети мандат и се приближава към и, Украина. Трети и, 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 и партия и винаги са успявали някакси Uh, партия и на коя партия е член, прощайте, на НП в Европейския съюз? Е, момента съсна, никоя. на никоя. Момента на никоя фракция. Uh, никоя фракция. Фидес uh, към, към НП, нали така? Точно Но така. Но винаги се успявали и да ги скерп, критикуват. Скерп, ясно, да, Унгария да, да. Да, да. Да, да тропне по маса и да каже кое е редно, кое не. Нещо, което, за съжаление, в България и в останалите държави, някакси страх ли ние да го направим, ни ли е страх? Uh, да, много uh, би било нужно. И от страната Дивна. на партия ГЕРБ, защото те са отговорни за българи и за българското общество. Ако трябва да очертеме на, на партия ЙОБИК основните приоритети във външната политика, какви са те? Във външната политика най-много това, че а, някакво балансово положение, балансово а, избалансирани връзки и отношения с Русия, също така Руси, и с западните части на Европа, mm -hmm. и с евроатлантическите територии, и, територи, и САЩ. Но най-важното е да, това, нашия приоритет е да държиме една крачка разстояние от великите сили, защото са получили и добро, и зло, но особено зло от великите сили, и ево от съюз... Тази тема става дума за Съветския съюз и не за Русия. И също така и от западните страни, каквито и да бъдат става дума за Хабсбургската империя и за други държави. И момента, между другото, най-голямата опасност идва е от Запад, не от Русия. Това абсолютно сме наясно, че не, Русия е... Главната, главният източник на опасност за Европа. В Унгария има ли го същия дебат, какъвто го има в България, за или против Русия и какви са настроенията там? Има, но не са толкова изострени тези mm -hmm. спорове. Всъщност, унгарските партии са много по-прагматични по въпроса. Yeah. Значи, ние абсолютно не сме и не искаме да бъдем, изобщо не сме, примерно, вазалници на Русия. Ние сме партньори по такива въпроси, което трябва да сме партньори и оптимално и за нас, и за нас. Най-важното. За... Пакш, например, централата в... А... Има планове за това, да. което Беренет тук, това да. е пакш за нас. Между На другото, партия Юбик не се с това има проблем, mm -hmm. че Русия иска да изглежда атомна централа. И вече има атомна централа в Пакш, но да. искат да разширяват. E, има едни такива работи, които са много дълбоко много, много, много свързани с корупцията на сегащо правителство и това не одобряваме. Това да, не одобряваме, да. че од, договорът не е отворен, не може да се прочете. Mm -hmm. Освен това, ако ще има конструктивно решение, ще има малко по-голяма транспаренция, есесвено подкрепяме такива идеи. Mm -hmm. Как е, Унгария и конкретно политическа партия Йобик гледа на частност България като външна граница на Европейския съюз, политиката спрямо Турция, миграционната вълна? Държавите от Вишеградската четворка винаги са имали вопрос. ясна много позиция. Каква е вашата позиция? Е, това е вярно и за управленската партия ФИДЕС и за Йобик. Е, в този смисъл има пълен консенсус, че ние подкрепваме и. Укрепването на Судея и на Вишеградската четвърка. Също партия Юбик, повече укрепва, То е една точка от нашата програма за избирателната програма да има общ парламент на Вишеградската четвърка по някакъв начин. Не се не от един ден на другия ден, но трябва да се намира някакво решение и не само на карта да се съществува Вишеградската четвърка, да функционира. Да. Това е залог на нашето бъдеще в Средна Европа. Освен това, ние искаме да предлагаме една альтернатива за България. Една альтернатива за възможността позиция от великите сили, една альтернатива за неотоманската Турция на Ердоан по средно европейски начин. Значи, ние бихме е, виждали с най най-големата удоволствие България в рамките на една разширена Вишеградската четверка. Точно това чак да ви опитам. Възможно ли има ли според вас място България в тази? Разбира се, тази разбира група. се. ССР може би няма да е лесно България да става член. Е, имаше вече опити между другото и относно Румъния, и относно България. Не са били успешни. Обаче ние твърдо подкрепваме и за Хърватия, и за други държави, на mm -hmm. България сигурно има място. България има традиция да се съузнича с средноевропейски държави. А примерно, ако говорим за Вишеградската четвърка, Вишеградската четвърка момента почти представя една такава сила като Австро-Унгарската империя, да кажем, преди 100 години. Там има един вакуум след разпад на. tez imperije na carska Rusija, na eh, avstrongarska te imperija, na carska tegermaja in te so uh, stavili po slabi sled, uh, versajski te mirovni sistemi, ki to se mi zdi že mnogo aktualni, veprosi za današnji dan in eh, za cel je bolgarski narod. Znači tam ima en eh, goljiv eh, vakum. И да. тази, този вакуум може да се изпълнява е, с, е, с е, Вишеградската четвърка. И това е нашата цел. И е присъединяването на България, ако имаме Вишеградската четвърка. А, това по въпроса за външната политика и за геополитиката тук, а за вътрешната политика и когато трябва да поговорим малко вече за економика, господин Секере, а, Вътрешната политика и економиката е една тема, която е повдигана много пъти, както за източна Европа, така за западните Балкани, Балканския полуостров и въобще изцяло за източна Европа. Как <coughs> ще коментирате това разделение и тези, ние спокойно казваме, двойни стандарти в Европейския съюз? На какво се дължат двойните стандарти? В економически на, план? две скорости и такива неща. Да, две скорости, двойни стандарти. Това Няма това как това. да ги. Това. Както и да ги наречеме фактите са на лице. Абсолютно, абсолютно. За съжаление, може да кажем, че става дума за една нова, нова колониализация. Нов вид на колониализация. Значи, преди, до преди 100 години и 70 години до двете световни войни, е, между другото за същите западни велики сили от Западноевропейски става дума и за САЩ, те са колонизирали много държави, но по военен е, начин с армиите, с техните флоти, yeah, yeah, yeah. э, сега по съвсем друг начин го правят, по финансовен начин, економически начин, с э, разтуряването на националните економики на бившите социалистически държави. И това да не забравяме, че това, че ние сме падали в, в социалистическата зона, и това се дължи на техното изискане към, към края на Втората световна война, след това без да ни помагат, да можем да постигаме същото ниво на економиката, за да, съжаление абсолютно обратното се случва. Е, абсолютно разваляват националните економики и за България, и за Унгария, и за други държави да. и колониализират ни финансовен начин. Е, другото нещо, като е, се падне социализмът, е, Варшавския договор се разпада, ние всичките договори от унгарска страна, говори от всичките договори подписваме за присъединяването на Европейския съюз. На всичките условия изпълняваме. Съжаление и... И не сме тя така и това проблем, че това не се оказва в полза на унгарската държавност, нито за унгарския народ. И край на краище така се оказва, че като сме се присъединявали към Европейския съюз, все още сме имали големи надежди. Оптимисти сме били, че ще наваксваме към западноевропейското ниво, но за съжаление не това се случва. Всъщност, уния mm -hmm. на цените, съюз на цените на Европейския съюз вече почти на 100% осъществен. Stokite, Francija, očitno Veliko, Veliko Britanija je častna Evropske unije, no kako to vem, v roku enega leta to morda se spremeni. Znači cenite na Evropski uniji so mhm. e, e, gore-dolu enakvi, no dohodite ne in to je problem. Drugi problem je, če stokite, sršite stokit tu, Bulgarija je za Ungarijo, lahko da kažem, sršito, e, sa mnogo nizko kakovostvenimi. Ама съдържанието е писано като същото. <laughs> Съжаление и за същата цена. Докато доходите са много махено. Какво е това, ако не е колониализация? И ние, като горди средноевропейски народи, жители на е, най-старите е, национални държави в Европа, защото ако говорим за България, става дума за една 1300 годишна страна. Една най- на, старите, са и на стария континент и, за, ако говорим за Унгария, 1100 годишна страна. Първите християнски държави в Европа. Даже и тези държави са отбранявали Европа не само един път, от исламското, татарското, нашествие. Аз не мисля, че ние не заслужаваме уважението на западните Европа, европейски държави. Не казваме, че ние трябва да бъдем за всяка цена на по-високо ниво но уважението е, можем да изискаме. Да. Така а, от Унгария повдигата темата за доходен съюз. За така наречената европейска гражданска инициатива доходен съюз. Какво означава доходен съюз и възможно ли да бъдат изравнени е, е, доходите не за една година, народ. но всъщност да. Е естествено зависи това от много фактори. Да. Не за едно година ще става. Значи, кратко, кратко да разказвам от да, инициативата. Да, да. Инициативата е една шаблонна европейска гражданска инициатива. Също, нашата партия и е да. била много твърдо евроскептична партия. Ако сте Както гледали, и, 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 както да. и, и това така. Да, и за целите да, убедени патриоти, да, да. които понеже между другото подкрепваме. рамо до рамо. И, и най-важното е това че сме забелязвали, че и в рамките на Европейския съюз има разумни възможности. Ако сме членове на Европейския съюз, не можем да се сърдим винаги, от момент на момент. Да, да, да. Е, трябва да си живеем с дадените възможности. И e, началото e, на тази година, всъщност вече през декември, mm -hmm. вече е изявено e, това начинание от e, председателя на нашата партия, господин Габор Вона. Той, между другото, горедо от такъв Халибер политик, като Виктор Орбан, малко по-млад, но горедо от такъв силен характер има. И е, с началото на тази година започваме е, по посрещането на нашите партньори в, в средноевропейските страни. И за България става дума за ВМРО Бенеде. Да. Да. В, в, Рубенед... в качеството на господин Джамбаски, предполагам, като евродепутат. Е, да. И, Dobro, i gospodin Mihaj Petrov, bivši lider na Vemeru Mladeška, je bogatski inicijator. Na no, međutom, to će z Vemeru Benede, možem da kažem, će i коалиция Обединени патриоти като цяло са партньори за нас. И така и партията. Даже и господин Сидоров също изрази своята подкрепа към нашата инициатива, като сме държали през конференция на 1 септември. Много сме благодарни за това и готови сме да се действиме всякакъв вид. Значи, става дума за една европейска гражданска инициатива. Потърсиме нашите партньори и в март Организираме една конференция на 14 марта, mm -hmm. един ден преди Унгарския национален празник, 15 марта, горе-долу това като 3 марта за България, mm -hmm. за э, много прилични э, възрожденски теми, става дума, национална независимост, Лаошкошут, Петюфи, между това Лаошкошут идва след това България. Значи, датата не е случайно избрана и в конференцията участват. osem broja državi članki na Evropske unije. Tesa, Estonija, Latvija, Poša, Slovakija, bivša severna ungarska teritorija, tam, tam imamo ungarski predstavitel, med drugoto, Ungarija, eh, Hrvatija, Rumunija in Bolgarija. Znači osem broja državi, se svojite predstavitelji in tam damo eno eh, izjavljenje za našo DCL. Naša DCL, to pa če je za raven trud eh, служителите, работниците на Европейския съюз да получават равни заплати, равни доходи. За да э, преду, э, за да э, предотвратиме э, миграцията на нашите образовани младежи с, с между другото вече не обикновено не съседна диплома към Западна Европа. Между другото, аз съм един такъв млад унгарец, който има две дипломи, и не е можел да намира работа в Унгария, но благодарен Бога попаднах в една братска за нас страна. И, и, и има проблеми с, с миграцията. Между другото, партия Йобик е категорично по-радикална. Даже и от Виктор Орбан относно миграцията. И, но паралелно с това има миграция и на средноевропейски жители към западните територии абсолютно. това е една Пат, причина и на Брексита, и на да, самия Брексит. Да, да, и да. това искаме да попречиме. Това, mm. е, според нашето мнение, защото това не е нещо левичарско начинание, примерно. Ако един милион и половина унгарци не са е, в родината им, е, защото не могат е, да имат достоен поминък, тогава mm -hmm. вече това е един национален въпрос. Ако 2 милиона българи не са в рамките на България, даже ако e, македонските българи, вече на Бога, e, има се повече такива, могат да придобават българско гражданство, български паспорт, лични карти, да, да. веднага заминават за съжаление в Западна Европа, докато те би трябвало да си остават там в Македония и Македония да става член на Европейския съюз. E, но вместо това, за съжаление, те напускат териториите. Това каса и е за етническия въпрос. Пак има връзки с днешния ден. Задграничните етнически територии също са... Ние раздадохме, между другото, унгарско гражданство за разгр... задграничните унгарци. И те заминават към Западна Европа. Даже бил съм в Босилеград. Не само един път. От Кюстендвил до Босиляград няма нормална възможност за работа. Почти нищо. No. Това е проблем на всичките жители на територията, аз така мисия, И не само там е проблем, всякъде И в Унгария. И това трябва да се попречи. Защото нашите етнически територии ще се изчезват от картата. И паралелно това с тази миграционна криза, която знаем, че настои в Европа, е самоубийство. Ако ние, няма да няма да взимаме необходимите мерки, няма да предприемаме необходимите мерки, много големи проблеми ще стават. И тук, тази част на Европа, която се очаква и би се очаквала да остава християнска Европа и след 40 години. Както това не е толкова сигурно за западните територии. Значи, подадохме нашето изискване към е в Европейската комисия с изявлението, подписано. И нашата инициатива за доходния съюз е приета от Европейската комисия. Значи, това подадохме на унгарския национален празник, 15 март, и на 22 март е приета инициативата. И от тогава, от тази дата, в рамките на една година сме длъжни да събираме минимум 1 милион подписа. Къде е могат да се подпишат? цялата територия на Европейския да, съюз. Да. Но всъщност става дума и за задграничните българи-унгарци. Примерно македонските българи, които имат български паспорт, лична карта, mm -hmm. трябва да имат ЕГН. Също така са и за задграничните унгарци. Може и извън Европейския съюз, само че човекът трябва да е гражданин на Европейския съюз. Един милион подписи трябва да се събират. Няма значение откъде. Mm -hmm. о, може от територията на цялата э, э, Европа. i e, ima kvoti, opredeljeni kvoti po broju na europarlamentarnite, da eurodeputatite po državni členki. Da. E, to je, un... država treba da se bera opredeljen boj to, po tukaj, je. Ungarije, za za to, I za Ungar, i za Bolgar, i zašto to dve države po mnogo priličen uh, razmer, priličen drug uh, razmer, 13.000 Da. Близо до 13 000 е квотата. Унгария вече е, между другото, по интернет са събрали da. подписите. Може да се събират подписите по хартия носител и по интернет. Ако по интернет э, набирате примерно доhodенсайуз.iu, там можете да намеряте повече информация за подписката и там може да се вършва събирането на подписите. Но всъщност от тая страница може да се изтегли бланката, самата бланка за събирането на подписите. Ето, нека, нека да покажем само на нашите зрители как прилича информационния сайт за всеки, който реши да се подпише. Господин Секер, както каза, доходенсъюз.eu. Ето така Добре. изглежда сайтът. И съответно <кък> има и видеоматериал, бланката може да се изтегли повече информация новините. и новините за това, което се случва. Сичко и на Българската. Да, форма за събиране на, на съответната подкрепа, инструкциите към формата и различно отделните държави. Ето как изглежда сайта и така кога се очаква тази инициатива да има реалния развой. Както ви казахте и по-рано, това няма как да се случи с магическа пръчка, няма абсолютно как да стане от днес за утре. Значи, става дума за една много дългосрочна инициатива. Uh -huh. значи, Първоначално трябва да се подписите трябва да се събират минимум един милион и квотите за определените държави. SSM не означава това, че е задължително инициализиращите държави. Може и примерно и в Малта. in vestuje, ker je to malo, kaj broja, da se zbirate podpisite. Minimum v sedem členki strani treba da se zbirate, opredeljen je broj na podpisite, kvota ta, plus paralelno s tola, en milijon broja podpisa. Če za to se, se usp še uspe do 22. maj naslednjega leta, tola, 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 Инициативата ще удължава Европейската комисия, Европейския да. парламент, европейското законодателство за взимането на необходимите мерки за изравняването на доходите. И това трябва да тръгне такива процеси в националните економики, които ще подпомагат наваксването на тези държави към западно-европейското ниво. Също така, трябва да се бориме срещу корупцията, която, между другото, удави и Унгария, не само България. Има и... в цяла Европа корупцията, да, да, няма да, какво да и... се лъжеме. Да. Абсолютно. Ако, примерно, идва един инвеститор mm. и вижда, че има корупция, тогава няма да инвестира, защото mm. вижда, че не е знанието му, не възможностите, които да, той предлага, да, да, да. се определяваше политическите връзки, другите неща. Значи корупцията от никоя страна не е добре освен у тези частни лица, които са участващи. Значи трябва да се борим срещу корупцията. Трябва да насърчаваме националните економики mm -hmm. да подкрепат средни и малките национални родни начинания. Значи не мултинационалните фирми, а родни такива средни малки начинания. Освен това, само да ви давам един пример. Работещите на Верига Теско е, mm -hmm. uh, претендират да uh, по високи доходи и без доходния съюз, и без нашата инициатива. Да. И Самото теско казва, че ако работещите не искат нашите доводи, ще си отиде в Индия и по-наисто. Що ти е в друго държава. Да, така. Да. Значи да не мислиме, че доходният съюз ще махне тези фирми, които между другото от една страна са и полезни за една национална държава. В гоже... на страна колонизират, експлоатират работещите то, хора. Точно така. Да, но да. всъщност и без доходния съюз тези вериги, за съжаление, абсолютно нямат никакво уважение към своите mm. работещи хора оттегят се. Ако и без доходния съюз е претендият хора да, някакви э, э, по-високи доходи, значи трябва да э, се вървят на економики по, на по-здравословни э, пътища по националната економика. Освен това, сегашния е економически модел няма да може да се поддържи. Горе до 10 години, 20 години, но трябва да се промени. Също така и е Европейския съюз. Е, с Европейския съюз не това е проблем, че го има. Това е проблем, както работи. Значи на мисленето на управниците на Европейския съюз. Те съвсем други ценностни системи имате. Това и вие българи разбирате, и не унгарци, абсолютно. Това е проблем. Ние трябва да реформираме Европа и трябва да си върнем Европа. Да. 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 Предлагам ви, господин Секереш, темата да оставяме с продължение. Много бих искал да поговоря с вас относно, а, например, Джордж Сорос и неговото влияние върху Европейския съюз и неговото влияние върху, да върху <същ> държави България и, а, и Унгария. Само един последен въпрос. От колко време сте в България? От 4,5 години, но не първият път. Говорите чудесно български. язик. съм българ, и българ, лох съм. Също да. с вас се занимавам. Благодаря ви за това гостуване. Желая ви успех. Желая ви успех в инициативата. Разбира се, аз ще се опитам в качеството си на водещ на сутрешния блок на телевизия Алфа. дам доколкото се може гласно си да припомним на нашите зрители, които имат връзка с интернет, разбира се. Ще много Да влязат и да се подпишат в, в сайта www.dohodensayus.eu Регистрацията става за секунди.